Междувоенният период в българската лирика се откроява с множество различни представители и характерни жанрове. Малко от нас обаче се замислят конкретно за приноса на поетесите през тези времена. Затова аз ви представям 4 писателки от междувоенния период, биографиите и творческите истории на които може би не знаете. Разбира се, този списък не подрежда тези светли личности по важност, а цели по-скоро да покаже тяхното въздействие на лириката, както я познаваме днес. Елисавета Любомирова Делчева, по-известна като Елисавета Багряна, навярно е сред първите имена, които изплуват в умовете ви във връзка с темата на този клип. И имайки на предвид преводите на произведенията й на повече от 20 езика, това въобще не е случайност. Родена на 29 април 1893 г. в София, тя е сред най-ярките примери за женското влияние на творческата история на нашата държава. Още на 14 годишна възраст тя пише първите си произведения, докато живее със семейството си в Търново. През 20-те и по-късно, през периода на 40-те и 50-те години на 20 век, тя сътрудничи на много вестници и в списания, заглавията на които може би вече знаете, като Вестник на жената от 21 година, списание Златорог от 20 година и дори списание Пламък от 53-та, което издателите сами обявяват за директно продължение на едноименното списание, издавано през 24-та и 25-та година от самия Гео Милев. Най-интересното в нейното творчество, разбира се, са нейните стихосбирки. Те ясно очертават промените и не само литературно, но и идейно. Този преход може да се наблюдава още в стихосбирките и Сърце човешко и Звезда на моряка от 1930 година, където предишно леката и жизнерадостна лирика на Багряна внезапно изпада в жажда за интелектуалност и разбива общо приетата стихова структура на тогавашните произведения. През 50-те години пък се наблюдава увличането и по тезисната литературна структура, след която те се връща обратно към характерната за нея лекодушна лирика. Тази легендарна поетеса напуска този свят на 23 март 1991 г. на преклонната 97 годишна възраст и остава след себе си едно истинско съкровище от поезия. Дора Габе е още едно име, за което вероятно можехте да се досетите и сами. Родена на 16 август 1885 г. в Методиево, тя твори от 15 годишна възраст до края на живота си. Известна е не само като поетеса, но и като преводачка. Тя се мести многократно заедно със своя съпруг Боян Пенев в Полша, Германия, Швейцария, Австрия, Чехия, Великобритания и дори Франция. Вероятно е най-известна с книгата си "Почакай слънце", но истинският дебют в света на литературата са всъщност нейните стихотворения в списанията "Мисъл" и "Ново общество" от 1905 г., както и стихосбирката "И теменуги", която е и прекрасна демонстрация на символистичните й наклонности. До края на 30-те тя пише широк набор произведения, от стихове и разкази до театрални отзиви, в множество различни вестници и списания. Тя почива на 16 февруари 1983 г., също на 97 години, но продължава да радва читатели на всички възрасти и до днес. Люба Ганчева, известна по-скоро под псевдонима си Яна Язова, е поредното всеизвестно име на този списък. Това обаче не винаги е било така. Тя остава непозната за много от съвременниците си и дори бива тежко критикувана. Неин покровител и таен обожател е силно уважавания за времето си професор Александър Балабанов, който измисля псевдонима й и помага да се установи в света на литературата. Връзката им обаче бива разглеждана в негативна светлина от мнозинството, поради 33 годишната им възрастова разлика, и Язова бива определена като единствената правописна грешка на професор Балабанов. Този факт обаче не й пречи да развие творческите си идеи и през 1960 г. тя предлага на издателска фирма ръкописа на своя роман "Левски", но поради отказа й да напише стихотворение за Георги Димитров, ръководителя на БКП, офертата й бива отхвърлена. Яна Язова пише още няколко произведения с историческа тематика, сред които са "Бенковски" и "Шипка", но през 1974 г. тя изчезва безследно и като единствени свидетелства за последните си дни тя оставя няколко записки в дневника си.
Като последно име на този списък ще ви дам една личност, която може да живее в следвоенно време, но демонстрира много таланта и идеите на жените в междувоенния период, а именно Петя Добарова. Тя твори още от ранна детска възраст и публикува своите произведения в множество вестници и списания, сред които са Септемвриче, Народна младеж и Родна реч. Учи в английската гимназия Гео Милев в Бургас, но въпреки многобройните си прочити на лична поезия и своя отговорен и прилежен характер, тя не открива много приятели. Въпреки това, тя оставя след себе си широк набор от произведения и участва дори във филма Трампа. Както вероятно знаете обаче, животът на Петя Добарова за жалост завършва твърде рано и твърде трагично. Вечерта на 3 декември 1979 г. тя умира след прием на смъртоносна доза сънотворни лекарства едва на 17 годишна възраст. След себе си оставя и съкрушителната бележка: измамена младост, прошка, сън, спомен, зад стените на голямата къща, тайна. Въпреки краткия си земен път, тя остава като светла звезда в историята на народното ни творчество. Бих могъл да спомена още десетки имена, но този клип би станал твърде дълъг. Ефектът на женското творчество в нашата история обаче е видим и трябва винаги да го помним и почитаме. За още подобни видеа се абонирайте за канала. Благодаря ви за вниманието и ви очаквам следващия път. Чао, чао!